друго, което пак е по темата с памперсите, казва се Мистер Акин и Мусю Дюпиш. Често срещам в пешовите гащи Мистер Акин и Мусю Дюпиш. Двама типа доста зле вонящи. Щом съзреш ги, ще се убедиш. Акин си е мургав поначало, а Дюпиш напротив жълтолик. Пробвам да ги заведа в цукало, всеки опит се посреща с вид. Та седят си в пешовите гащи Мистер Акин и Мусю Дюпиш. Хубав повод стиг да се надращи, бива ли го, сам ще прецениш. Такива неангажиращи, как да го кажа, просто наистина някаква такава весела занимавка и заигравка. Дано да ви е приятно, смисъл такъв, пак едно от по-новите, които обмислям по-натам да ги, най-вероятно да се направи едно допълнено издание, защото чак па такава муза да ме удари, дай Боже, за втора, ще видим. Това се казва Парк. Нещо, което му беше много любимо в продължение на 3-4 месеца, така наречената попара, но той може да и казва Парк. Хрупково сухарче на троши, маселце и сиренце служи. С чайче подсладено ги облей и закуска чудна става, хей. Щом пристъпи с тая благина, в купичка димяща, веднага, биберона се изхвърля с вик. Парка, парка, гладният маник. Чакаме с отворена уста, като лястовиче под стреха. Лапай сине, хайде, ам, да пораснеш силен и голям. Парка и тогава ще ядеш, но щембе чорба ще язовеш и ще я поливаш със студена бира, не с водица подсладена. Спомена групата. Кажи, как стоят нещата при групата на този етап? И там всичко се случва просто много добре, като хора, които аз така бих могъл да го формулирам. Групата, която най-несериозно се взима по сериозен начин. Успяхме да преборим тук преди една седмица 4 групи и да се класираме за финала на едно конкурсче, организирано от то се води Open Air Club Pork Pie в Борисовата градина, бившия Маймонарник, което наградата е, евентуално, ако спечелим първото място, е запис на албум в професионално студио българско и после вече тези писти се мастерират. Демек до смесването, финализирането става в някакво американско студио. От сега знам, че шансовете по принцип за това да спечелим първото място са изключително ниски. Днес даже четох пък твои постове в интернет, нали, как се случват нещата по тия конкурси, защото много често предварително се знаят, но самия факт, че успяхме, значи всъщност не сме преборили 4 групи. Те бяха 2 полуфинала по 5. От тези всеки ден по 5 групи отиваха 2. Тоест 3 групи оставихме за себе си, но пък едната беше много известна столична банда, която клиповете й се въртят и в нали, така не underground медийното пространство и това за мен си е абсолютен повод за гордост. Още повече, че пък нашия проект е толкова несериозен, толкова рядко се събираме да репетираме, понеже всеки живота го е завъртял на отделна страна, всеки е ангажиран, всеки бачка нещо друго, че просто репетициите ни напоследък се случват на сцената, но се случват по хубав начин. И това е. Явно хората го оценяват това нещо. Един ден на семейство Цолови, сутрин. 7:00 с протяжно мяу, Петър съобщава, че се е наспал. После заревава с мощна страст и план, с други думи казва: "Дайте ми да ям!" Мама Боби става и го приласкава. Звиганто от 2 капки бързо го гощава. За който не знае, витамин чете. Скелечето крехко, здраво да расте. След това изчаква 20 минути, време за нов памперс, гащи преобути и ето, че идва моментът с гърдата. А малко по-късно засмян през вратата, влиза тати Митко. Нощното приключило, в резултат един ден свободен получил. Свободен е само на думи обаче. Кой ще забавлява малкото юначе, докато жената с нагица разкърши, едно друго още в къщи да свърши. 10:00. Цялата агитка навън се изнизва готова да митка. Така, я да видим всичко ли е взето.
шишето с водата, шишето с пюрето, сухите кърпички, влажни, дребни подробности, а все важни. Да, всичко май е налично. Можем да тръгваме вече. Отлично. Почва да бута количката тати, Петър доволен в нея се клати. Хили се, плюнчи се, нещо си гука и изведнъж вече няма го тука. Дълбоката дрямка го е победила. Поне час спокойствие имаме мила. Към пробива бързо да сръбнем кафенце, докато поспива си нашето момченце. А после какво ще се случи, не зная. Дано всички рими открия накрая. Това, понеже е писано, продължава няколко дена за това. Обед. 12 новете. Петър се буди, къде се намира, той първо се чуди. И тък му да ревне познавани двама. Да, тати, това е, до него е мама. Вървят се по центъра, аз съм в количка, ритни с кръченца, помахай с ръчичка, усмивка лицето му в миг озарява, а летният ден малко по-слънчев става. Но хубаво, много на хубаво не е. Гладът го насвива и почва да пее. Певеца и тати, а всичко забрави, щом чуда се взимат на куп 3 октави. Попреки пътеки препуска и дружино, към вкъщи да кърмим горкия пепино, тъй както е зинал, наек ще ни глътне. По-скоро да влизаме вътре. И ето пак идва моментът с гърдата и лаком Петър засуква кърмата. След обед. 16:00. Пак време да бозаем и стягаме багажа отново да се шляем. Към зерето потегля компактната дружинка, на пейка ще приседне с кафенца от машинка. За Петър има сокче от ябълка и тиква. Разбрахме най-успешно, че дрис предизвиква. След обедното слънце главите ни прогаря, а Петър прочедъра в количката от Мария. Как иска и баща му в количка да полегне, що мъцне бира някой към него да протегне, но май ще си остане единствено с мечтите. Мечтите за безплатни, мечтай на воля, мите. Наоколо препускат дечица побеснели, родители ги гонят пределно отмалели. Кафенце пиева и мила и гледай, що ни чака, когато догледникът заштрапа с двата крака. Килца, че сме надали, сега сме притеснени, без калорекс обаче ще бъдат май стопени. И факт, за уния 20 дена бях свалил около 4 кила някъде. Остана и последното от цикла и мисля да приключим тази импровизирана вечеринка. Какво е това, тати? Отзад какво е? Какво е това? Балон, да. А това какво е? Кое е това? Бом. А това кое е? Пепи. Така. А Пепи какво прави? Тихо. Я кажи Пепи какво прави? Папас ли прави? Барни. Това е Барни, да. Я кажи тати кучето как прави? Всичко знае, но хванала го и него сценичната треска. Тати, я кажи как прави котенцето? А кучицето? Как прави дупето? Добре, това го направи. Така, последното вечер. В 7 новините четат Брюксел и Ани, Пепино се пренася в комплекс врачански бани. Два стола и корица наместват се прилежно, а мама Боби почва гимнастиката нежно. Ръчички и кръченца разгъва, после свива, маникът цял си е с усмивчица щастлива. В той време тати Митко водицата за Петър приготви и замерва с пластмасов термометър. Така, окей, показва стереотичката червена, водата е готова, ни топла, ни студена. В корицата го слагат и тати го полива, а в тялото му мама сапунче течно втрива. От малката главичка до меката петичка най-щателно измиват момченцето с водичка. С хавлийка го обтриват, ушите и нослето, почистват и намазват с олио телцето. Нов памперс му поставят, обличат му пижама, целува го бащата и дава го на мама. И ето пак настъпва моментът с гърдата, накрая сит и къпан отнасят го в кревата. Това е. Има ли нещо, което ти искаш да кажеш или да разкажеш? Не, смятам, че засегнахме всички аспекти на живота ми. Тези, които те първо ще видят книгата ти или за тези, които в момента те гледат, защото ще те гледат, какво искаш да кажеш на финала на разговора? Надявам се всеки, който хване в ръка тази книжка, да се почувства малко по-добре, да се усмихне, да се разведри в тази сива, мрачна обстановка на безумие, което ни залива от всякъде. Просто искам да е един, колкото и да е клиширано, светъл лъч в сивото му ежедневие. Аз ти желая успех на премиерата и се надявам много скоро да се срещнем на следващата премиера, пак твоя. И така, от мен съвет и като добро пожелание, не спирай.
Нещата се случват тогава, когато не спираш. Да. Желая ти успех още веднъж и благодаря. И аз благодаря. Чува се какво да кажа, те са много нещата, които бих могъл да кажа за него, като човек, който се занимава и с хумор, но не мога да се меря с него, защото той се занимава с толкова много неща, че казваме врачански такова, ако се роди, няма да се очува. Не. И искам друго да кажа, да се хвана за това, което той каза, че са му неангажиращи стиховете, ама толкова са неангажирани господин Бардич, стиховете ти, че те ангажират постоянно да търсиш уж на майтап, така казани с най-простички думи. Те наистина те карат пак и пак човек да търси твоите неща и са толкова неангажиращи, че смея да твърдя, че толкова приятно, че приличат на унези наистина велики стихове на Джефри Чосър. Уж на майтап казали, уж малко блажничко, но пък ето останаха в вековете. И аз мисля, че така както смяташ, че са несериозни и казани на майтап, ако продължиш и ти не се вземаш прекалено на сериозно, защото вземеш и се прекалено на сериозно, пиши се бегал, така мисля аз. И другото, което искам да споделя с теб, че до сега казваха, кой бе доктор Цолов, он е съдовия хирург. Но все повече и повече казват, кой бе он е доктор Цолов, пияния братове. Леко по леко ще кажа, като кажа доктор Цолов, знаем кой е пияния брат. Да. Така. Аз леко по леко си взимаш своята територия, изключително много съм щастлив, че те познавам. И понеже казваш, че се притесняваш от снимките, да виж, ние не притесняваме и с твоите пациенти снимките, трепереме, а ти се репчеш ребедесата, Жено Врачанска. Аз предполагам, че както всеки един би могъл да бъде негов пациент, така може да бъдем и пациенти с това, което той го прави в сферата на изкуството, защото изкуството наистина лекува. И доколкото видях, искрено се забавлява цялата аудитория, значи ти в момента ни проведе една терапия. И това е другото, което да чета и това, което е Илияна. И ти ще го четеш. Младежкия почти си го ти е. Така. Дар се самонаграда по принцип. Той това се случва в България, така или иначе. Поздравления, аплодисменти за автора на Памперс бомбички, доктор Димитър Цолов. От почитателите на фронтмена на група Доктор Гого Бенд и читатели на настоящата книга Ръководство за млади татковци. Честита първа книга. След прочита и удоволствието, което ни донесе цикълът на Бебе. Бепс. Да, Бепс. Това да писмо седно съм написала. Тя затова ми го даде. Ние заключихме. Ураганчето пешун, сосен зъбчета в устата, с мама, баба, тата, ще е музата крилата. На поета и бащата. Пожелаваме ти още книги и прекрасни деца, нестихващо вдъхновение и любов към всичко, което създаваш. Приятелите от Младежкия дом Враца, 14 септември 2011.